Здравейте! Представям ви едно дистанционно, което работи с всички LCD и LED телевизори на марката Sony. Това е абсолютно универсално дистанционно. Замества всички досега произведени модели дистанционни с марката Sony. Много е красиво, много е силно, много е качествено, с меки бутони, удобни. Какво трябва да направите? Отваряте капачето, поставяте батериите в правилен поляритет, разбира се, затваряте капачката и вашето дистанционно е готово за работа. Не са необходими абсолютно никакви настройки. Директно работите след поставяне на батериите. То ще работи 100% с вашия телевизор, само с изключение на гласова функция. На модели дистанционни, които поддържат гласова функция. Как да си го поръчате? Много е лесно, сега ще ви покажа. Отивате в сайта distancionno.com, категория Sony, оттам слизаме надолу, на трета страница, ето го къде е нашия модел, RMSN1518. Ето тук поставяйте вашия телефон, правилно изписан, натискате поръчай и ние в най-скоро време ще свържем с вас за уточняване за подробности с доставка.